Какво става, хора? Пак съм аз. Днес ще играем любимата ми игра. Те не знам как се казва, обаче ми е любима. Много я обичам. Много обичам да играя сървъри. Сървърите са ми много любим. Pro. Ease. Oops. Pro. Ease. Oops. Ай, този герой ми харесва. Къде е пускал? Къде е тук? Давай. Между другото, тъпото е, че до сега съм пращал 108 клипчета, които са шорт, а сега почвам да качвам само дълги клипчета, разбирате ли? Това е малко по-тъпчко. Колко маняци сте ви тук, бе? Вече. При мен и вече е така. Еминем. Що не ме пише, бе? Аз просто съм сляп и не виждам. И къде съм? Сета. Аз няма хубава при тях. Не. Ти ще му отклипа той. Ой, къде сте, маняци, и да си бях себе по-хубаво пуска. Първоначалната цел. Началната не става. Между другото може да играе крим през целия игра. Да. 7 минути ли че това е? Аз се качая там горе. Там ще няма хубаво. Ето ме стреля. Шок. Няма стреля с него. Защото ще побесня и ще дойда. И ще ме уби. Да, късна моя късмет, аз няма да стреля. Това са Fortnite. Fortnite не играем на другото. Не ми харесва. Да. Качва се горе. Тук ми е най-добрата гледка. Вишка. Как му се вика там? Аз гледам. Искам кралски да му коментира в някое видео. Така ли по-хубаво? Скачаме. Аз как изглеждам? Аз много смешно изглеждам. Не ме убити. Той се налага да идвам. Я гледай. Сега менюто. Няма ми хвърляте бомби. Аз ще нахвърлям бомби аз на вас. Преди гаража имах Супра. А сега нямам. Защото се изтрих и пак се изтрих. Хора, играйте тая игра. Тя ще се изтърка и никой няма да играе. Какво ръмжи тук, бе? Коч, Чанджер. Той не му очаква. Аз не чища тия коли. Аз искам по-други. Ей! Чакай, бе, чао, завивай. Не, няма да карам. Сега тук дам назадна, че тук те оправя, че то остане 1000 часа. Нищо сега е 11:30. Какво се прави сега? Просто не се спи. Държите с него. Ай, ставай!
Пидорас. България или Македония? Само България. Я, той Volkswagen Бора ли беше? Или Седан Фит? Какво прави чак? Айде, джипката, айде. Абе, човек, няма време да го затъркаляш тука, бе. Не. Не мога, Тя е много бавна, бе. Ти върни тук 112. Бавна работа. Аз парчим с пежото вдигам там. Чакай се хвърля тук. Дай! О, ес! Дай! Аз съм го закача на гореба. Ще ме закара до Гърция. Аз ще... Кораб Британик. Чакай ме тук. Че скоро няма да разтигна. Какво е той сега? Какво е той? Тя му? Да. Добре. Не ви правя никаква реклама. Просто те му лъжат. Те лъжат. Безплатен часовник. Той безплатно. Та Дима не се му. И този човек буквално всичко е скъпо там. Няма и едно безплатно нещо. Той се поръча такъв часовник, ама той не е такъв не е безплатен. Ами заплаща. А така че безплатен. Кораб. Чакай бе, къде ме закарат? Айде, ще ме бричиш. Ето там бе. Нещо излизам бе. Това е. Ета лодка е. Аз за първи път разбирам за тази лодка е. Тук ще ми е любимото място вече. Хора, аз приключвам. Тук ще се стоя, там ще се стоя. Насякъде ще се стоя. Да, добре. Айде тръгвай, бе. Там летището, бе. Ехо, чакай, ще ме буснеш. Знаеш какво, брачет? Право хвърля такъв летището. Сега ако ме изхвъриш на пътя, направо не знам как... Добре. Аз също пак падам. Няма да ме хвърляш пак. Че тогава ще подиеш, стане лошо. Най-много сменя да стане лошо. Аз те извикам. Какво стана с този самолет? Той преди беше добре, бе. Самолето. Тук имаше един по-малък. Той къде? Май го няма. Май го няма. Абе, стига. Аз не мога да се спя. Ще чакам тук. Идем тук. Ай, давай. Стига, аз съм тук. Дядо. Ходим там.
Това не ми обичам, аз обичам Пежо. Така че няма. Модерни Пежото. Не, Пежота. Ма не е модерни. Сега покарам. Я знам какво правим. Чукам ще си крепва. То ми ти пише марката. Айде. Интересно е, че на Toyota Supra не пише Toyota Supra, не пише Toyota Supra. Защо сте объркали буквите? Маняци. Ако искате тук да ми минете мисли, че аз ще убия. What the fuck? Ви имате нещо общо с България ли? Що има шапка на ЦСКА, е? Само ЦСКА! Само ЦСКА! След стаята потупам по врата. По кърба. Само ЦСКА. О, това е странно, хора. Що сме шапка на ЦСКА? Вот, така има ти кота. Аз снимат с ним мотор, закачих на ето отгоре. Или пиша ли беше? Бе, те знам. Тук сега ще може да закатеря. Сега тук ако може да закатеря направо. Че за може да закатеря тук? Ого! Чай да му подгони полицията. Няма да ме хвърнеш така оттам. Идват полицайите. Какво? Аре, полицайите. Къде сте, бе? Стига само мене убивате полицайите. Аз казвам, не казвам. Погледни. Искам си вие туе. Абе, стига с този събавен кадър. Събавен. Това е забавно. Аз ще правя паркам. Това паркам ще ме карченк. Хора, аз ще напускам. Тук май усещам учителя да ми закара. Бе, давай газ, бе! Аз не знам, че тук някакъв си тъп. Чао, хора! Не. Няма да е чао. Тук ще стоя. Аз съм тук. В YouTube. Пак ще качвам шорт. Как карам? Изчакай полицайче. Аре, полицайчета. Полицай. Идвайте полицай. Аре, полицай, къде сте? Къде сте, полицайчета? Давайте, идвайте тук при мене. Аз ще на едно място. Не, бързо, бомби. Давай. Ще стървам полицайите. Не. Няма да идвам полицай. Аз искам да ме приберат от клиники. То няма да идва. Трябва да убия някой човек. Защото съм бомба този път. Ехо! Как ли бе? Чао, хора, аз ще се отварям. И това беше видео от мен. Абонирайте за канала. Снимайте камбанката и това е. Чао, до друг път.